главен секретар. Така, преди да открия заседанието на сесията, искам да дам думата на Общинска избирателна комисия, нейният председател господин Среков, за да довършим процедурата по влизане в длъжност на колегите Елена и Галя. Заповядайте, думата е ваша, а колеги да положите днес по-официално. Благодаря за поканата на председателството. Искам да поканя новите общински съветници Галина Габрилова Дмитрова. Заповядайте. И Елена Кирилова Каменова. Само с едно изречение искам да благодаря, че приключихме, надявам се успешно, този цикъл и нашата работа приключва, започва вашата работа. Надявам се, че ще вършите съвестно и в полза на всички бълчикри и съответно останали населени места. Така че, надявам се, ако има нужда от нашата помощ, надявам се да приключим и с изборния процес. Да не се виждаме скоро, само по други поводи. И ви пожелавам ползотворна работа. Няма да отнемам повече от ценното ви време. Няма ли да положа? Да положат клетва? Аз не знам клетвата, надявам се, че те я знаят. Имате ли някакви клетва? Не е ли тук на листа? Нека ли клетва? Добре. Няма ли? Не чета ли пишеш? Аз ще прочета. Така, хубаво, че ми напомнят колегите, че аз на тая възраст забравям вече. Трябва да се положи клетва, така иначе, за да вършим процеса. Република България, община Балчик. Клетвен лист. От тук надолу, добре. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите на община Балчик. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите на град Балчик. И да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Браво. Добре, че ми напомни. Сега вече благодаря да вършим. Ами благодарим на Общинска избирателна комисия, както се казва, се видим с вас след 4 години. Колеги, продължаваме по дневния ред. Дневният ред е с две точки. Избор на временна комисия за изготвяне на правилник и организация на дейността на Общински съвет Балчик, неговите комисии, взаимодействието му с общинска администрация, вносител Виктор Лучанов, председател на ОБС Балчик и втора точка разни. Моля, имате ли предложения за изменения? Няма. Ще помоля, който е съгласен с така прочетения и представен дневен ред, да гласува с дигане на ръка за. Против, въздържали се няма. Благодаря ви, колеги. Господин Станов, заповядайте да бъдете с подписване за точка. Това е правилно, което ще... Добре. Така. Здравейте, колеги. По първа точка избор на временна комисия за изготвяне на правилник за организацията на дейностите на Общински съвет, неговите комисии и взаимодействие с общинска администрация. Давам думата на вносителя господин Лучанов. Заповядайте.
отхвърлим в първа точка. Избор на временна комисия за изготвяне на правилник за организация и дейността на Общинския съвет Балчик и неговите комисии в взаимодействие с общинска администрация. Колеги, това е предложението. Имате думата. Уважаеми колеги, имате думата за предложения по настоящата точка. Господин Лападан. Господин председател, колеги, предлагам за временната комисия да бъде избран по един член от всяка представена група в Общинския съвет. Добре. Постъпило процедурно предложение от господин Лападански, което е във временната комисия за изготвяне на правилника да бъде по един член от всяка една комисия, от всяка една партия. Доколкото се сещам, само да допълня, всяка една парламентарна група в местния парламент, а именно, доколкото се сещам предния път, тъй като бяхме пак 6, комисията беше от всяка една група, плюс председателя да станем 7. Такава ли е предложението? Такова в случая остава. Благодаря, господин Лападански. Ще предложа предложението на господин Лападански за гласуване, който е съгласен така предложеното предложение, а именно в комисията по изготвяне на правилник за организацията и дейността на Общински съвет, неговите комисии и взаимодействието с общинска администрация, да има по един член от всяка една група в Общинския съвет, плюс председател на Общинския съвет, моля да гласуват с дигане на ръка. Против? Няма. Въздържали се? Няма. 21 за, 0 против, 0 въздържали се. Преминаваме към предложенията от всяка една група. Моля за вашите предложения. Господин Кирев. От групата на ВМРО предлагам Постъпило е предложение от групата на ВМРО господин Атанас Атанасов, който беше посочен от господин Кирев. Спръщ. Господин Началников, извинявам. предлагам от групата на ГЕРБ-СДС От групата на ГЕРБ-СДС господин Димитър Николов. Други предложения? Госпожа Ходулова беше. Госпожа Ходулова. Предложението на групата на БСП е член на комисията Николай Колев. БСП Николай Колев. Господин Салвашов. предложението от ППДБ е господин Лапазански. Господин Лапазански. Господин Михайлов. Предложението на местната коалиция е Илиан Станасов. Благодаря, господин Михайлов. Господин Предложението на групата на ДПС е Генай Мемилев. ДПС Генай Мемилев. Постъпиха предложения от всички партии. Някой да направи процедурно предложение за анблок. Благодаря. Господин Началников, кажете. Това е предложение да се гласува анблок в комисията. Благодаря. Постъпило е господин Началников процедурно предложение за анблок. Моля, който е съгласен, постъпилите предложения да се гласуват анблок, да гласуват с дигане на ръка. Против? Няма. Въздържали се? Няма. С 21 за, 0 против, 0 въздържали се, предложението на господин Началников е прието да бъдат гласувани анблок. Моля, който е съгласен с така постъпилите предложения, да гласува с дигане на ръка. Против? Няма. Въздържали се? Няма. С 21 за е избрана временна комисия с както бяха постъпили предложенията и председател на Общинския съвет. Те са 6 човека плюс 1 член. Не така, господин Вазов. С това моята задача приключих. Да. Благодарим, господин Становев. Първа точка приключи, преминаване към втора точка разни. Колеги, имате думата по втора точка разни.
Господин Пазански, да поедете. Уважаеми господин председател, два въпроса. Първият е в какъв най-кратък срок ще съберете временната комисия. Вторият въпрос е кога ще бъдат помагалата за общински съветници и нови и стари, които се издават от Националното сдружение на общините, които са много полезно четиво, там се следят много промени в законодателството, свързано с местната власт. Това ми са ми двата въпроса. Така, комисията, извинявайте да поедете, господин Станова. Преди да отговорите, имам едно процедурно предложение. Комисията, по която избрахме в момента, да се събере веднага след приключване на сесията и да започне работа веднага, защото считам, че не е редно да отлагаме в дните. По моя информация, общинска администрация има достатъчно натрупани преписки, които чакат разглеждане, и в тая връзка ви моля, господин председател, да съберете комисията веднага след приключване на настоящата сесия. Точно, господин Станова, ви отговорихте вместо мен в случая. Точно това беше и моето предложение. Да се срещнем още сега, веднага след закриването на заседанието, да изговорим нещата като предложение, да има възможност екипа на Общински съвет да подготви предложенията и ще помоля на следващия понеделник, т.е. веднага първия работен ден, да се съберем отново комисията, да се гласува на комисия всички тези предложения от нужните поправки, които са направени, и да се внесе на обнародване. 14 дневен срока беше, ако не се лъжа. Или 7 дневен срок беше. Мисля, 14 дневен беше срока. Всяко решение има 14 дни. Тоест, за да можем по най-бързия начин, още в следващия понеделник, да го предоставим до народния съвет на нашия съвет. Тоест, идеята е да не се да губи никакво време. Днеска правим работна среща, в понеделник, след ще уточним кога в понеделник ще бъде следващото заседание, на което окончателно ще гласуват промените в правилника и да можем да се репоочи в понеделник, да се публикува на страница на общината. Ако не възразявате колегите, че това е възможно най-бързото действие от наша страна. Не би трябвало да добавим по този начин работа на общата администрация. А по отношение на втория въпрос, това, което знаме, че до днеска в цялата държава вървят тържествени сесии за избиране на председатели, конституиране на всички общински съвети. Предполагам, че веднага в понеделник ще получим известие от Националната камера на общински съвети, в които ще бъде пояснено точно кога ще получим помагалата и така нататък. В тази връзка да кажа, мисля, че 3 са новите общински съветници. 4. Така, новите общински съветници ще получат възможно по най-бързия начин лаптопи персонални с карта за интернет, за да могат да работят, да бъдат пълноценни в своята си работа. Старите общински съветници предполагам, че лаптопите, които имат персоналните компютъри, са в добро състояние. Ако някой има повреда или нещо, е претърпял за получка последните 3 години, ще се обърне директно към мене и ще се погрижа да му бъде подменен персонален компютър. Тоест това не означава, че старите на някои тези, които не работят в колеги, няма да бъдат подменени. Ще се постараем да имат подмяна в случая, защото не са лоши някой да му те повредил. Други някои искат да вземат думата в този старан. Така, още ще си позволя да взема думата аз в момента, тъй като бях свикнал да взема думата по точка разни. Имаме няколко новоизбрани кметове. Останалите кметове на населени места ги познавате. И ако спомняте, имаме традиция новите кметове да се представят, ако искат да кажат по нещо. В края на краищата с повечето кметове се познаваме лично. Така ще помоля просто само да се представите по общинската, защото не всеки от вас е познат. Някой партията или групата, която го издава, се добре познал, но останалите са непознати. Подред кмета на село Змеево. Не се притеснявай, никой няма да охапи, никой няма да направи. Просто се представи да знаят колегите, коя си, що си. Не е нужно да казваш дори от коя група си издигната, от коя политическа формация, защото в крайна края ти ще бъдеш кмет на село Змеево, няма да бъдеш кмет на някоя партия, група политическа. Добър ден, казвам се Станка Георгиева Станчева от село Змеево, родина съм в град Балчик, семейна съм с 4 деца. Кандидатирала съм за кмет на село Змеево и бях избрана от жителите на село Змеево, защото това е моето родно място. Смятам да работя, искам и ще работя за благото на село Змеево, за хората в селото, които живеят там.
За мен, тези приоритета, които смятам да работя аз, на първо място ще започна с чистотата в село Змеево. Следващото нещо, което мисля, е здравеопазването. После искам да има изградени за децата люлки, къде да играят, да има подходящо място за тях. И не на последно място заедостта, защото има доста млади хора, които точно по тази причина напускат нашето село, защото няма къде да работят, няма заедост за тях. Следващи другите работи, смятам да обсъдим с хората в селото, да се съберем, да обсъдим, да кажат те, всеки да си каже волното място, какво искат да направим за селото, и да може заедно да решим следващите стъпки, по които да преминем, да решим следващите проблеми. Благодаря ви много. Благодарим ви. Само да кажа, трябва да се внимават какво се обещава, защото камерите виждат, вашите съжители да ви наблюдават и по-умерено, защото ако нещо не изпълните, почне това е което искам да кажа. А това е каквото искате. Точно така, само да кажа, преди време имахме една не много благополучна сесия във вашето село. Може да ме поканите пак да направим едно добро. Най-вероятно ще има такива сесии във всяко едно населено место. Практиката, която беше наложена преди известно време, да мен лично е добра. Да се правят сесии по селата, за да могат да виждат в края на краищата хората на общината какво също правят общинските съветници. Благодаря ви. Успешен мандат от мен и от името на всички общински съветници. Село Забрава, нали? Колко знам ви сте нова или не сте нова? Си била кметски на месец. Добре. Преспа. Благодаря. Аз съм Асия Геваров Платенов. Роден съм град Волчик, живея в село Преспа. Избран съм от селото България. Семейен съм, две деца. Работил съм като магазинер също на селото, работил 6 години. След това съм бил пико и общини, това е избран съм селото и ще продължавам с селото. След като не обеща да направиш пряк център на Добруджа, знаеш всичко не е. И долината центъра на полето, нали? Благодаря ви. Колеги, желаем успех на всички. Повечето от вас се познаваме. Наистина имайте един успешен мандат. Надявам се с помощта на целия общински съвет, че вашия мандат ще бъде наистина успешен. Колеги, някой друг иска да вземе дума? Крайно не я виждам. Вижте, тъй като Каневко е центъра на вселената до скоро, така беше обявявано, най-вероятно има някаква причина центъра на вселената да е така. Господин Станов, ви няма ли да вземете дума? Няма да взема, аз според мен трябва да бъдете да вкрайно. Моля? Не знам. Да, очудваш от Каневко. Няма къде трябва да се навърва. Това, което ми подсказват сътрудниците с Рени, че провеждате инвентаризация там, където има промяна и може би госпожа Атанасия ще също професионално. Ще извиним на следващото заседание, ще й дадем думата да я чуем. Колеги, още един път някак нещо имате ли да... Новите съветници няма да кажат нещо. Новите съветници, аз им дадах думата в точка рано да кажат нещо. Обаче те предпочитат да мълчат. Закривам нещо. Избраните комисия в кабинета.